Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Пътят на TV1. Аз съм Мария Дамянова. Днес продължаваме темата за методът Силва и ви срещаме с Лаура, дъщерята на Хосе Силва, който е основател на този метод. Лаура гостува в България по повод 50 годишнината от създаването на методът Силва. Това бе повод Лаура Силва да изнесе и лекция в Националния дворец на културата. Предлагам ви да видите интервюто, което тя любезно даде специално за TV1. Намираме се в нашето импровизирано студио в НДК, където ви срещаме с дъщерята на Хосе Силва, Лаура. Здравейте! Как се чувствате? Тази година е много натоварена за вас, има много емоции, пътувате много. Yes, it's been very busy for me lately. Да, напоследък съм много заета. We've been celebrating the 50th anniversary throughout the world in През so по many целия different свят locations. празнуваме с 50 годишнината от метода Силва на различни места. But as far as it being very busy or heavy for me or hard, it isn't because the people are so happy to Въпреки това, participate. независимо, че всичко около мен е много оживено, аз се чувствам добре, защото хората са щастливи да участват в тези чествания. Това е прекрасно. This is wonderful. Искам да ви попитам какво беше вашето I ask детство. you what your childhood was. Че баща ви е We know that започнал your father да работи started най-напред с working first собствените with си his деца. own children. That's right. Точно така. For me, I was one of the younger of За 10 мен- children, which means that by the time I was of age, he had pretty Когато well formalized малко the пораснах method. вече, метода беше доста формализиран. He worked mostly with my older brothers and sisters. Той работеше главно с по-възрастните ми брати и But сестри, I did participate in a Но lot of аз the наистина research because участвах. he did research every day. защото той всеки ден правеше своите проучвания. It was very common for us to come home from school and За then нас get беше hypnotized. съвсем обичайно да се върнем от училище и да го наблюдаваме, да участваме. And he was constantly researching and studying and practicing with us and other children as well. Изучаваше нещата и правеше тези неща заедно с нас, неговите деца. In fact, I thought everybody practiced hypnosis in their homes Мисля, because че we did всички it all the time. практикуваха хипноза в къщите си, защото това правихме и ние непрекъснато. Никой от вас ли не протестираше? Всичките Didn't вие anyone of you приемахте това protest? безусловно ли? You accepted that Yeah, unconditionally? we did. I mean, we Да, pretty much разбира се. accepted because we always had a lot of fun. We always Винаги много се enjoyed being забавлявахме. Винаги together. беше много хубаво It да was бъдем always заедно. very interesting to be Винаги able to беше do all много kinds of things интересно like да правим подобни positive неща, hallucinations or negative като hallucinations in негативни hypnosis. халюцинации, позитивни халюцинации. Because a positive hallucination is when you're given Защото позитивна an халюцинация order to see something more in the И environment това, than когато видиш is нещо actually there. В околната среда и разбираш, че то наистина е там. So sometimes you might open our eyes and see a pink elephant in the middle of the Така room че or something понякога like можеш да си that. отвориш очите и в средата на стаята да видиш розов слон. And a negative hallucination is to негативната perceive less in the халюцинация environment than is е actually there. да възприемаш по-малко от околната среда от това, което е там. So sometimes we would open our eyes and we would be Така told to че sit down on that chair понякога си отваряш очите when in fact и той somebody else казва, was already sitting седи on на it, but този you didn't know стол, that. You just sat on top of them. обаче някой е взел този стол вече и ти просто сядаш върху него. So, you know, my father made it so much fun Така for че us to баща practice, ми and ни as he was doing his създаваше много research, that забавление, we докато enjoyed it very практикуваше с much. нас и на нас ни беше много приятно. Кога излезнахте от забавлението When did и you leave осъзнахте the силата phase на of този метод? enjoyment and realize the strength of this method? Actually, when I was getting to be more of an adult, Тогава, because когато пораснах малко повече. when you're young and you're a child or a teenager, you Когато use си it for дете school, for или studying, for making тинейджър good и го grades. използваш в better училището memory. си за по-добри бележки, за по-добра памет, за But it развиване на wasn't until I fell паметта. in love with Но someone докато and се влюбих I в was един madly in мъж, love with that person, бях лудо влюбена в него and the relationship broke up, that и I was връзката very се depressed and разпадна. Аз sad. бях много депремирана.
And it was during that time that I was going through a lot of depression, Именно a lot of в hardships. този период аз прекарах I една много felt тежка that I депресия, really живях needed много to трудно use the Silva method, and it was и really за what това saved me си and дадох helped me get сметка, че out of трябва да that използвам hard метода Силва, place that I за was да in. изляза от тази фаза в моя живот. А успяхте ли да привлечете този мъж с Did you manage методите, to които attract this владеете? particular man with the methods that you master? Actually, I didn't attract him with the Аз не го method, привлякох с but I always метода tell всъщност, people, но винаги be казвам really на careful хората, for what you ask for and what you want, because you'll probably get it. когато искате нещо, вие вероятно ще го постигнете. And I was very charmed by him, and I Аз бях wanted him in my омагьосана life. просто от него. And I got him, И but it wasn't всъщност- the best thing for me. Всъщност аз отново го получих, така да се каже, но това не беше най-доброто, което стана. It's, А опитвахте ли се в училище Did you да try at прилагате school на вашите съученици To apply това, on your което schoolmates вкъщи се случваше? what happened at your home? I don't know, but I didn't really apply this on my Не schoolmates бих so казала, much. че го прилагам това в училището си, A lot of my schoolmates went and took the program because но it helped много them от to study моите better and make better съученици grades in school. се записаха в програмата. But I never pushed the Silva method on anybody. Но It аз really никога не had to съм come from налагала them. метода Силва върху But никого. when they saw that I was making better grades and that I was Когато very видяха, че аз healthy, съм a good много добре в athlete, that I училище, was изглеждам positive in so щастлива, в many добро ways, здраве, that kind of lifestyle, that kind of този living стил на is very живот, attractive to others. който живеех, беше много привлекателен за околните. And people want to know, how do you do it? И And хората so искаха да знаете как го постигаш. the Silva method. Силва метод, разбира се. And so they come. Кои са най-големите лични ваши проблеми, Which are ако разбира се може да споделите, biggest personal problems, if които you сте can успяли share да that, преодолеете that you have чрез метода succeeded to Силва? overcome using the Silva method. I think I have really used the Silva method for everything. And Практически използвам метода за всичко. yeah. And fortunately, I think one of the hardest times that I used the method was to come out of that very maybe За да изляза sad state of a breakup, when you go through a breakup. За да изляза от много тежки ситуации, както разрив с някого. But that was one of my biggest lessons as well, because I really learned how to use the method Но in a това беше way най-голямата ми to create поука the life всъщност. that I wanted. Използвайки метода да създавам живота, който желая. To create the life where I had health and Живот, в който съм love пълна in my с life, where I had здраве, abundance and когато money, имам живот, and любов. where everything seemed to be flowing for me И in a very всичко за positive мен way. върви гладко по много I позитивен think more начин. than anything else, and more my recent life, it was when my husband напоследък, was когато found with a slow heart. Моят съпруг заболя, с него сърце беше засегнато. And we used the Silva method for him Използвахме to Силва overcome that метода за health него, challenge, which is very serious за at да the може time. да се справи с това предизвикателство, което беше много сериозно. And he did. He overcame it. И He's той very го strong and преодоля. healthy now and does Той really, really оздравя. well. But I've used it with so many things, with my Но children, толкова много for неща, them in school, децата for ми, когато them бяха to в achieve училище, their hopes and dreams as well. And I think for за да me it's really постигнат те important because своите it's just part of my мечти. life. It's part of who I Това е am. част от моя живот. А дали този метод ви помогна да преодолеете загубата на Did баща this ви? method help you to overcome the loss of your father? Most definitely it did. Определено да. But he also taught us that we Но could той също always така have a ни учеше, connection at че a винаги subjective level. можеш да имаш връзка на субективно ниво. So for me, I find that some of the Silva method tools that we teach are really helpful for За me to мен connect with his energy методите and на connect with his Силва, които се brilliance and his използват, ideas. са много полезни да се свързвам с неговата енергия, с неговите методи, с това, което той And I прави. feel like my relationship with my father and my mother has gotten even stronger and better Мисля, че even afterwards. моите връзки с майка ми, с другите от моето семейство станаха дори още по-силни след неговата загуба. Знаете ли как традиционната медицина приема този метод Traditional medicine responds to this method и дали се използва достатъчно and whether or not it is от used sufficiently
Да, лекарите. by physicians. I think the traditional medicine is responding more and more Мисля, every, че as time традиционната passes. медицина все You do повече see that there's a lot more отговаря на acceptance of това alternative и се methods вижда много to по-голяма assist the healing приемственост на process. тези методи. And I think more these days than ever before, they're even incorporating a lot of meditation, imagery for Лекарите self-healing. включват много от методите на медитация, на самоздравяване, които са характерни To за assist the метода healing Силва, process, most definitely. за Along да with body помогнат за energy as своя well, процес, for също healing. And биоенергията. there's a lot to be said, a lot of Много good to може be да се done каже with и what много we добро can do with може the да се potential, направи. our human body's potential. За да се използва потенциала на човешкото We have тяло. within our human body every В нашето single човешко тяло ability to ние produce имаме all абсолютно chemistry, всяка to heal all възможност ailments. да оздравим If you look at всяко the whole заболяване. placebo effect, we know that we can Знаем, trigger че a placebo effect and be able to можем heal our bodies and or да assist the оздравим healing телата process. си и да си помогнем в този процес. Знаете ли колко хора по света се Do you know занимават how с many метода people in the Силва? world deal with the Silva Yeah. method? It's really hard to say because Трудно е да се каже, because a lot of the registrations have been done защото on много by email or online. регистрации се And with правят по with the email laws of електронна today, it's поща. hard to share a lot of that information. But И се споделя много millions have информация, taken но the това са program. милиони. I think the last count that we had, which was like 30 years ago, was probably 6-7 million people. And we have continued to teach the Silva method and grow throughout the world. And more so now because we have the live seminars, which are the best way of learning the Silva method. But there's also like online delivery, audio programs, books. There's all kinds of other methods that people have learned all about други Silva. методи за запознаване с метода. И последен въпрос. The last question. Успяхте ли да Did you надградите succeed това, to build което вашият upon баща е what your създал? father created? Yes, most definitely, Да, because определено така. I don't think my father ever realized Не how смятам, че much баща ми въобще good си he was даваше doing to сметка the world at колко добро large прави and на how much he света was going to и influence so колко many ще other повлияе methodologies or толкова schools много of thought. други методологии, So други with the хора. Silva method, we use a Методът lot of Силва emotion and energy infused meditations използва много where before we would just енергии, много visualize. медитации, Now we really get into the визуализации, experience of meditation to как live it навлизаме out. в преживяването медитация, And we see например. that so many И people have виждаме, been че incorporating other schools of много thought, have хора incorporated Silva in включват so many метода ways. And Силва so his по много methodology различни has начини. continued to Тази grow. And I методология continue продължи да to расте investigate more и and аз continue to продължавам evolve the да method изучавам even more. повече неща и все повече се развива той. Вашият баща казва, позитивното мислене означава да мислите и да говорите за нещата, които искате, а не за тези, които не искате. Спазвате ли го винаги? I live it with all my heart and soul, С цялото ми always. сърце и душа винаги живея That is с тази something мисъл. that is ultimately important Това for е me нещо, and one което thing that I teach to винаги everybody. е важно за I мен и always tell което people- предавам на всички, които I always tell обучавам. people that it's not enough to know that positive Не thinking is good. If you don't достатъчно да use се it, it's знае, like not че knowing it. позитивното So мислене е добро. Трябва да го използваш. in order for you to truly benefit, За да може наистина да се възползваш от него, трябва да мислиш позитивно, да си представяш позитивно неща, да преживяваш позитивно, да вярваш позитивно и да действаш по позитивен начин. Ако направиш това, вие ще го правите, трябва да го правите непрекъснато и с отдаденост. Трябва да бъде правено през цялото време. Много ви благодаря. Желая ви светлина по пътя, по който вървите. Уважаеми зрители, както вече ви казах, Лаура Силва гостува в България по повод на 50 годишнината от създаването на Методът Силва. Лаура, която е последовател на баща си Хосе Силва, обикаля целия свят и учи хората как да развият умствените си способности и да постигнат целите си. Предлагам ви да видите и лекцията, която госпожа Силва изнесе пред многобройната аудитория в Националния дворец на културата. I'm so pleased to see all of you here. Thank you for Толкова coming. съм щастлива да видя всички вас тук. Благодаря за това, че дойдохте. Thank you. Well, as you know, all my life it's been everything about mind. Както знаете, целият ми живот е това. From the time that I was born, I
was introduced to a family, to a father who studied so much about mind and behaviorism and how to improve people's lives better. Откакто съм се родила и живея в моето семейство, аз непрекъснато се занимавам с въпросите на ума. And it was kind of interesting growing up, Silva. Много е интересно да растеш, Силва. I mean, every day we'd be hypnotized. Всеки ден се чувстваш щастлив. We'd go to school, come back, and we go into a session of hypnosis with him. Отиваш на училище, връщаш се от училище и веднага провеждаш с него една сесия хипноза. Some people were kind of afraid of us, and yet others were very interested in what we were doing. Някои хора много се страхуваха от нас, но други проявяваха голям интерес. Sometimes families would want their children to come and take some of the things my father was doing with his children because they realized that we were doing better things in school and bettering ourselves in every way. Понякога някои родители на други деца много искаха да вземат нещо от нас, от моя баща и от нас, защото ние очевидно се изявявахме много добре в училище. But as far back as I remember the rooms were kind of dark and quiet as the hypnosis sessions were going on, mostly with my older brothers and sisters. Много добре си спомням понякога, когато имахме тези сесии за хипноза в къщи, бяхме в затъмнена стая, бях заедно с моите брати и сестри. And I was always looking forward as a little girl as to when was going to be the day that he would get to hypnotize me. И много пъти се чудех и бях нетърпелива. Питах се, кога ще дойде деня, в който той ще направи тази хипноза с мен. I think our family was a little bit unique, and I actually thought everybody would go home from school and get hypnotized at home. Аз мисля, че нашето семейство беше доста уникално и всеки мисля, че когато се връщаше от училище, искаше да бъде хипнотизиран. But quite frankly, I think we were the only family on the planet that was doing that. Честно казано, мисля, че бяхме единственото семейство на планетата, което правеше това. But the question that begs to be answered is why would a man practice hypnosis on his children? Но въпросът е такъв, защо един човек ще трябва да практикува хипноза със своите собствени деца? And the answer is really simple. Много прост е отговора. Because he knew that if he could teach them to use more of their human ability, more of the power of their mind. Това е защото ако той настоява на това човек да използва повече от своя ум, от своите умствени способности, they would be able to have a better chance in being successful and having a life where they could thrive. Децата ще имат много повече шансове да живеят един процъфтяващ живот. What person, what father, what parent doesn't want that for their children? Кой човек, кой баща не иска това за своите деца? And I have to say it was a lot of fun too. Освен това, този Силва е нещо много развлекателно. Going through all kinds of hypnosis sessions with positive, negative hallucinations. През всичките тези хипнози, халюцинации. A positive hallucination is when you see more in the environment with your senses than is actually there when you open your eyes. Позитивната или положителната халюцинация е тази, когато ти сякаш виждаш нещо в околния свят и когато отвориш очите си, то е там. Sometimes you would open your eyes and see a big pink elephant in the middle of the room. Понякога отваряш очите си и виждаш един голям розов слон посред стаята. Other times we see less in the environment, and that's a negative hallucination. В друг случай виждаш по-малко в околната среда и това вече е негативната или отрицателната халюцинация. It was really funny when someone would open their eyes and be told to sit in the next chair, and they would sit down very comfortably, but not realizing they were sitting on somebody. Понякога се случва така, че когато си хипнотизиран и трябва да излезеш от хипнозата, ти казват, че трябва да седнеш ето на този стол, но на този стол вече седи някой човек, върху който ти си седнал. And although all this was really great fun for us, Всичко за нас беше едно голямо удоволствие. And great research for my father, there was one thing that was missing. И за баща ми това означаваше едно голямо проучване, но имаше нещо, което липсваше. That the person being hypnotized was dependent on the hypnotist. Че човека, който е хипнотизиран, зависи от хипнотизатора. And he thought there's got to be a better way where people can learn to use these tools and learn to use more of their mind and human potential, but on their own. Затова се
появи възможността и нуждата човек да използва повече собствения си ум, да може да разсъждава самостоятелно. And this is basically when the Silva method began to take shape and the methodology itself began to mold in a way where it empowered the individual. Ето, именно в този момент се появи метода Силва, който залага на това да се използва собственият ум, на когото да бъде дадена власт. My father always believed in the saying, you give them a fish, they eat for a day, but you teach them to fish and they eat for a lifetime. Баща ми казваше, добре, ще им дадеш една риба да ядат един ден, обаче ти ще ги научиш да ловат риба, с която ще се изхранят цял живот. And that's what the Silva method does. It empowers the individual for a lifetime. Ето какво прави метода Силва. Той дава власт, той дава сила на човека, за да се справи с целия си живот. And it doesn't take a lot of hard work to do it either. Не е нужно това да е много голямо усилие. I always tell people it's really important to start with what we call the lowest hanging fruit, the things that are easier to reach and easier to succeed with. Винаги е важно да се започне да откъсваш този плод, който е най-близо до земята. Трябва да започнеш с най-достъпното и най-лесното нещо. If you think about your life right now, how would you assess it? Ако помислите в момента за своя собствен живот, как бихте го оценили? Your quality of health, your relationships, По отношение на здраве, по отношение на вашите взаимоотношения с другите, the level of your joy and happiness, нивото на вашата радост, на вашето щастие, the quality of the work environment and the money you earn. качеството на работната ви среда, на парите, които печелите. However it is that you do assess it, good, bad, not so good, everything can get better by doing three simple things. Независимо как ще оцените своя собствен живот, всичко става по-добро благодарение на три неща. One is change the quality of your thinking. Едното е, сменете качеството на вашето мислене. And it's important that we understand the value and the power behind thought. Много е важно да разберем стойността, силата, която стои зад нашите мисли. I think you've all heard that when you think positively, better things happen to you in life. Мисля, че всички знаете, че когато мислим положително, във вашия живот се случват много по-добри неща. But why don't we do it all the time? И защо не го правим това непрекъснато? You say, oh, I know thinking positive is good. Защо да не си кажем, ето това е много положително, това е много хубаво? But we're not consistently pursuing that. Sometimes we do, sometimes we don't. Но случва се така, че ние не го правим непрекъснато. Понякога е така, друг път забравяме за него. And that's not good enough. И това не е достатъчно добре. You need to be persistently thinking positively all the time. Трябва непрекъснато да мислите положително през цялото време. Knowing about thinking positively and not practicing it, it's like not knowing it. Ако знаете, че трябва да мислите положително, а не го правите, все едно, че не го знаете. Some people will say, well, I don't want to be sick. I don't want my marriage to fall apart. I don't want my children to go bad. Do you see how positive I am? Някои хора си казват, добре, аз не искам да се разболявам, аз не искам брака ми да се разпада, аз не искам децата ми да се разболяват. Мислите ли, че това е положително мислене? You know, I think there's maybe an intention there, but that's not good enough. It's Тук not има enough. някакво намерение, разбира се, но не е достатъчно добре. What's important is for you to start telling me and thinking and saying and picturing what you want and not what you don't want. Важно е да мислите, да ми кажете, да си въобразите това, което искате, а не което не искате. When we say, I want to be happy, ако кажете, искам да бъда щастлив, it's very different than saying, I don't want to be miserable. съвсем различно е, ако кажете, не искам да съм нещастен. Your words are charged with emotion and they create images that relate to your mind. Вашите думи са заредени с емоции, те създават едни образи, които се свързват с ума ви. That relate to your body. Те се свързват с вашето тяло. That communicate with the universe at large from where all things come. Те общуват с цялата вселена, откъдето идват всички неща. There are no pictures to express don't want or want.
Няма картини, образи, които да изразяват не искам или искам. When you say, I don't want to be miserable, Ако кажете не искам да бъда нещастен, only two words само две думи. are transformed into images. I and miserable. Само две думи се въплатяват в образи. Аз и нещастен. What a big difference to say, I want to be happy. А колко различно ще бъде, ако кажете искам да бъда щастлив. You picture it already. I Вие happy. вече си обрисувате това. Аз съм щастлив. So it's vitally important that you only say what you want. Жизнено важно, следователно е да кажете това, което искате. And then sometimes we charge it up with emotion. I don't want to be miserable. Понякога влагате много емоция. Не искам да съм нещастен. And these emotions intensify the power of that thought. Тези емоции да придават много по-голяма сила, интензитет на тази мисъл. Thought will always precede physical manifestation. Мисълта винаги предхожда физическата изява. First you think it, Първо and then you мислите actualize it. и след това актуализирате. And never the other way around. Никога не се случва обратно. So what are the qualities of thinking positively? Така че какви са качествата на положителното мислене? They make things happen. Те правят така, че нещата се случват, They make you feel good. карат вие да се чувствате добре, They make your body healthier. правят вашето тяло по-здраво, They allow life to flow. They make life flow better. те помагат на това вашия живот да тече гладко и And по-добре they're positive. и са положителни. So what are some of the words that we say that are not so positive? Така че кои са думите, които казваме, които не са толкова положителни? It breaks my heart to see that happen. Просто сърцето ме боли да видя, че това се случва. I'm dying to go see a movie. Аз умирам да видя този филм. Why would you die to go see a movie? И как ще умирате да видите филм? Sometimes we say things like, it scares me to death. Понякога казваме, уплашен съм до смърт. Or it tickles me to death. Или просто гаделичкаме до там, че мога да умра. Oh, that person, he's just a pain in the neck. Той е човек, този е отвратителна досада. I mean, I've never heard anyone say, if that woman talks to that man, she's going to get a pain in her neck. Аз никога не съм виждал случай, ето, ако тази жена говори на другата жена, тя е отвратителна. But we say it to ourselves, don't we? Това казваме понякога и на нас самите, нали? How many times do you have to say these things to yourself over and over and over and over again, like it breaks my heart before it starts to take shape? Колко пъти трябва да кажете на себе си, примерно това, сърцето ми се къса, да го повторите толкова пъти, че да се случи. And then your heart will break. И тогава вашето сърце наистина ще ви напусне, ще ви изневери. You start convincing your body, you start convincing your brain. Започвате да убеждавате вашето тяло, да убеждавате вашият ум. And you start to attract the very things you don't want. И започвате да привличате именно тези неща, които не желаете. And then when you do get sick, you say, why am I always sick? И тогава, когато наистина се разболеете, си казвате, ами защо непрекъснато се разболявам? And we reinforce the same things that we don't want. И фактически вие засилвате нещата, които не желаете. It's really important that we understand that. Много е важно да разберем това. That we say things that are going to help us to get or healthier or open doors of opportunity or make great things happen. Да казваме нещата, които ще ни направят по-здрави, които ще открият нови възможности, по-добри пред нас. All you got to do is catch yourself. Just catch yourself a little bit. Просто усещайте се какво казвате и какво мислите. So I want you to turn around to the people around you while you're sitting and say, I give you permission to call me out if I say anything negative while we're together. Така че може да се обърнете към своя съсед и да кажете, нека да не убедете ми се, ако кажа неща, които са отрицателни. And if we hear each other say anything negative, you say, say it better. И ако чуем, че някой се изказва отрицателно, веднага трябва да коригираме, да кажем, добре, кажи го по добър начин. In the SILVA method, we say, cancel. В метода Силва ние казваме cancel, т.е. спри. And we substitute it with a more positive statement, right, graduates? И го заместваме с по-положителни изказвания.
Okay, so turn around Нали and say, така? I give you permission to catch me or call me or correct me. Should I say something negative? Така че обърнете се към своите съседи и кажете, просто дръпни ме или посочи ме, ако кажа нещо Do отрицателно. it now. Направете го сега. I give you permission to catch me and call me out. Should I say something negative? Okay. I give you permission to let me know if I say something negative. Okay. Come on, yes. Okay, great. Страхотно. Now, mind you, that's not so hard to do, is it? Виждате, че не е толкова трудно да стане, нали? Will you, let me have your attention, Може ли за малко внимание? will you, yes or no, begin as of today to change the quality of your thinking and speaking? Yes or no? Да или не ми отговорете. Дали от днес ще промените качеството на вашето мислене и на вашето говорене? Отговор с да или не. Yes? One more time, loud. Още веднъж високо. Good. Добре. The next thing that we can do to change our lives completely, Още нещо, което може да направим, за да променим коренно живота си. another one of those low-hanging fruits that you are in control of completely, Още едно от тези плодове, които висят и които трябва да стигнете, is to go beyond your limiting beliefs about life, love, health, happiness, money. да обърнете внимание на вашите убеждения, на вашите вярвания за живота, за парите, за здравето. Is to change those beliefs. Свежда се до това да се променят тези убеждения. But if I ask people, and I often ask people, what is a limiting belief? Ако попитам хората какво е това ограничено убеждение, They don't know what to answer. те не знаят какво да отговорят. Well, it's well. Е, And if you don't know how to define a belief, how can you make it И better? ако не знаете как да дефинирате да определите едно ваше убеждение, какво може да направите с него? In a real simple way, a belief is something, it's a statement you say to yourself Убеждението е едно изказване, една дефиниция, която казвате на самия себе си, that you hold to be true. В която вие сами вярвате. It might not even be true for everybody. Дали това всички смятат, че е така? It might not even be true all the time. Дали през цялото време е вярно? It might not be true in all situations. Не е ли вярно във всички ситуации? It might not even be true. То може пък да не се окаже вярно. But if you believe it to be true, then it is for you. Но ако вие вярвате в това, че е истина, в такъв случай това е ваше убеждение. So how do you know if you have a limiting belief that's hurting you? И как може да разберем тогава какво е това ограничено убеждение, което ви пречи? Very simple. Много просто. Think about what you really and truly want in life and don't have. Помислете си за това какво наистина желаете да имате във вашия живот, но го нямате. Think about that. What do I Помислете really, по really това. want but don't have? Защо? Какво е това, което толкова много искам, но го нямам? And then listen to the excuses you make as to why you don't have them. И тогава замислете се за своите лични оправдания, които сте изредили, така че да нямате това нещо. Oh, in this economy, it's hard to find a good job. При тази икономика много трудно е да се намери хубава Oh, работа. I'll never find the love of my life because all the good ones are already married. Или няма никога да намеря да срещна любовта на живота си, защото всички добри кандидати вече са обвързани. You don't know my health problem. With this health problem, there's no cure. Не знаеш колко съм болен с това състояние, което имам. Няма никакъв лек. I'm already too old to lose weight. Много съм стара да отслабвам. At my age, what should I do? There's nothing out there for me at my age. Какво да правя сега на моята възраст? Няма какво да направя. So there's a lot of things that we say to ourselves that are beliefs about life, love, health,
about future, about everything. Така че има толкова много неща, свързани с нашите убеждения, които са свързани с живота, с бъдещето, с здравето, That simply are not true. които всъщност се оказват невярни. They're only true if you believe them. Единственото вярно е, че вие вярвате, че са така. So look at the statements you say to yourself Така че погледнете тези дефиниции, които сте си създали за себе си, that are preventing you from enjoying life fully and completely. които ви пречат, които предотвратяват това вашият живот да бъде изпълнен, пълен и много хубав. And take a chance on yourself and rewrite those statements. И вземете своя шанс, преработете тези неща. And you will find out that as you change those statements, your life will И change. ще видите, че когато промените тези ваши дефиниции, и вашият живот ще се промени. Your life will absolutely not stay the same if you change your beliefs to something better. It'll get better. Вашият живот ще стане наистина много по-добър, ако вие промените положително тези ваши убеждения. And if you really want to know what you believe you deserve, И ако наистина вярвате, че го заслужавате, look at how you live and the quality of your life. погледнете как живеете, погледнете качеството на вашия живот. That tells you a lot. Той ще ви каже много. Because your beliefs create your living experience. Защото вашите убеждения създават това, което изживявате като свой живот. And the third thing that's really important for us to look at, that is another low-hanging fruit that you are totally in control of. Още едно нещо, когато погледнете също това дърво с плодовете, има още един плод, който ви чака да го откъснете и да го сложите в количка. Are your behaviors? Вашите поведения, вашият начин на държане. Are your behaviors working for you or are they working against you? Дали начинът, по който се държите, работи във ваша полза или против? What are the kinds of behaviors that we can look at? Какви са тези начини на поведение, които може да погледнете за себе си? Your work behavior? Do you go to work on time? Do you Как give it your best? работите? Дали ставате рано и отивате на време на работа? Дали сте много добър в работата си? Are you sleeping enough hours or do you go by just sleeping 3, 4, 5 hours a Дали спите night? достатъчно или спите 3-4 часа на Because нощ? if you're not sleeping enough hours, you're not going to be thinking clearly and behaving Защото nicely. ако сънят ви е недостатъчен, няма да бъдете с ясна мисъл, няма да се държите подходящо. What about your eating behaviors? How are Ами за those? вашите хранителни навици, какво ще кажете за тях? Are they helping you to have a strong body that's Помагат fit, ли ви? toned, and vibrant? Да имате едно здраво тяло, да бъдете във форма, да бъдете жизнени. How about how you relate and talk to people? That's a behavior. That's something you can always make better Какво or ще change. помислите за вашето държание, как се отнасяте, как се държите с другите хора? What about your exercise behavior? Ами какво е вашето поведение, когато се упражнявате, да кажем спорт или нещо друго? All of these things you're in control of. Всичките тези неща са във ваш контрол. And if you simply change your behaviors, your life will change. И ако промените тези начини на вашето държание, вашият живот ще се промени. And you don't have to do everything at the same time or all at once. Не е нужно да правите всичко това едновременно изведнъж. But you certainly want to start making adjustments in how you think, what you believe, and how you behave. Но наистина ще започнете да правите едни малки корекции за начина, по който живеете и по който се държите. If you simply change those three things, you will change your life И completely. ако наистина промените малко тези неща, тези три неща, вашият живот ще се промени. And those three things are fully under your control. И тези неща са абсолютно във ваш контрол. And when we're talking about the body and how we take care of ourselves, Когато говорим за нашето тяло и как се грижим за нас, that самите, also reminds me of a checklist that you can abide by to make sure all things in your life get better. това ми напомня за едно малко списъче, което вие може да си съставите за неща, които да правите. Така наречен чеклист. And that is to make sure that everything about your body is being taken care of, the needs of your body, Това ще ви увери, че всичко, което правите за вашето тяло, the needs of your mind направено, or intellect are being taken care of. нуждите на вашият ум, на вашия интелект, дали се грижите за това, Your emotional needs are being taken care of. дали се грижите за вашите емоционални нужди,
And your spiritual needs are being taken care of. И вашите духовни нужди. When we think about the body, we mentioned some of them already. Когато говорим за тялото, вече споменахме някои неща. The body needs good nutrition and exercise. It needs to Тялото трябва да breathe. бъде добре нахранено, да има спортни упражнения, Sleep да proper hours. дишате добре, да се спи подходящо часове, It needs to have protection and proper hygiene. да имате известна защита, подходяща хигиена да се поддържа, Plenty of water. да пиете много вода, Contact, connection with others. да имате контакт, да се свързвате с другите хора. This is, it doesn't take a rocket scientist to figure this out, does it? Разбира се, не е нужна някаква невероятна наука да може да стигнете до тези неща. So the question that begs to be asked here is, why aren't you doing all of these Така че things? въпросът, който възниква е защо правите всички тези неща? If that's what it takes and you know it, then why don't you do it? Ако това е нужно да го направите и е толкова просто, защо все пак трябва да се направи? How much do you or do you not value yourself? До каква степен вие оценявате или не оценявате себе си? The next thing is if we talk about then the intellect, what does the intellect need? What does the mind need? На второ място, ако говорим за ума, за интелекта, какво прави ума? The mind needs to solve problems, as you heard Stoyan talk about. Умът е нужен, за да решавате проблеми, както чухте Стоян да говори преди Because the малко. more problems you solve, the more you apply your wisdom and your intelligence, and the more successful you become. Защото колкото повече проблеми разрешавате, толкова повече мъдрост придобивате и толкова по-добре става за вас. And then success will breed more success. Успеха, който по този начин ще постигнете, ще доведе нов успех. The mind also needs to exercise itself Умът също така трябва да се упражнява. by visualizing and imagining. Чрез визуализация, чрез въображение, Imagery, образност. two faculties of mind. Това са способности на ума. And the more you visualize and you imagine things, the more you exercise your mind and the stronger and healthier it gets. Колкото повече визуализирате и си въобразявате, обрисувате разни неща, толкова повече тренирате вашият ум, той става по-силен. The mind needs to internalize, and we do that through meditation. Умът трябва да се обърне навътре и имате нужда от медитация. And it needs to get stimulated through information Той and трябва да се education. стимулира непрекъснато чрез информация, чрез образование. These are just a few of the things that helps to keep the intellect strong and healthy. Това са само някои от нещата, които поддържат ума здрав. And the more you do these things, the more successful you become, the more you're able to create your dream life. И колкото повече спазвате тези неща, толкова по-близо ще бъдете до осъществяването на един мечтан живот от вас. Your emotional body needs to be true to its emotions. Honor them. Вашето емоционално тяло трябва да остане верно на тези свои емоции. We need to feel that we can express our emotions without being put down or insulted because we express them. Трябва да чувстваме винаги, че можем да изразяваме своите емоции, че те не могат да бъдат потискани. The emotional you needs to be supported and approved. Вашето емоционално аз трябва да бъде подкрепено, одобрявано. It needs to be forgiven and it needs to forgive. На него трябва да се прощава и вие също трябва да прощавате. And it needs to internalize, go within to connect with those emotions. И то трябва да се обърне навътре. Вие трябва вътрешно да се свързвате с вашите емоции. And the spiritual you has its own needs also. Духовното ви аз има своите нужди също. The spiritual you needs to connect with a power higher and greater than itself. Вашето духовно аз трябва да се свързва с нещо по-висше. Some people call that the universe, Някои хора го наричат Вселена, or they call it source energy, други го наричат енергия на източника, one mind, един всеобщ ум, God. Господ. And this is the space that from where energy from where all things come. Това е енергията, от която проистичат всички неща. The spirit
needs to also help others, extend the helping hand to others in need. Духът също трябва да помага на другите, трябва да протяга ръка към други, за да им помага. And it needs to love, Разбира experience се, има love, нужда от любов, трябва да изпитва любов. and appreciation and gratitude for the beautiful things, nature, art, music, others. Едно оценяване, една благодарност за всички красиви неща наоколо, любовта, музиката, And we изкуствата. connect with Spirit every time we go within to pray. И ние се свързваме с духа си винаги, когато се вглъбяваме в себе си, за да се помолим. But the one thing that we find very important and very interesting Това, което за нас е много важно и интересно, is that the body needs rest, е, че тялото има нужда от почивка, the mind needs meditation, умът има нужда от медитиране, the emotions need some form of internalization, емоциите имат нужда от някаква форма на обръщане навътре. your spirit needs prayer. Вашият дух има нужда от молитва. Each one of those things are different names for the same function. Всички тези неща имат различни имена за една и съща функция. And that's meditation. И това е медитацията. Meditation is not a luxury, my friends. It's a necessity. We Приятели, need to meditate. медитацията не е лукс, това е една нужда. We need meditation to strengthen the connection of the spirit, mind, body, and the emotions, and to keep ourselves thriving. Медитацията ни е нужна, за да бъдем, за да процъфтяваме, за да направим връзката между нашият ум, нашите емоции, нашия дух. Another checklist that I like to think about too, that helps us to create the life that we want, the life of our design. Има още едно такова списък от неща, които да ни помогнат да създадем живот по свой собствен дизайн. Is to identify what is important to you, what is the most important thing to you. Това е да определим кое е най-важното, абсолютно най-важното за вас. And create a hierarchy of importance. И да създадете за себе си една иерархия на важността на това. Because that will allow you to tune into or connect with your passion and your values. Защото това ще ви помогне да се свържете с вашите силни емоции, вашата страст и вашата стойност. To live life with greater purpose. Да живеете един по-добър живот. I'll give you an Голяма example. цел. I'll give you an example of my hierarchy of what I value and Аз ще find ви дам important. един пример за моята иерархия, която аз ценя. For me, top on the list За мен на първо място в списъка is my relationship with God. е моята връзка с Господ. That comes first. Това е на първо място. And what does that mean to me? Какво означава това за мен? That means in order for me to honor that relationship, I need to be a good person, Това значи, че трябва да бъда един добър човек, do good things, да правя добри неща, solve problems, and help people. да решавам проблеми и да помагам на хората. If I do those things, I honor that relationship I have with my number one most important Ако върша всички тези неща, аз зачитам това, което е на първо място в моя списък, моята връзка, духовна връзка с What Господ. comes next on the list is me. Това, което е на второ място в този списък, съм самата аз. I don't say that because I want to sound selfish. I'm just saying that because in order for me to do God's work, I have to be the best me I know how to be. Това няма никаква егоистична мисъл. Просто за да се свързвам с Господ, който е номер едно, аз трябва да бъда най-добрият човек, за да го направя. I couldn't possibly be here standing in front of you today if I was sick, Дали щях да стоя тук пред вас, ако бях болна, or if I was unhealthy or overweight? или нездрава, или нездраво пълна? If you saw a person that didn't look successful or very complete in every way, you wouldn't believe me. Ако погледнете, че пред вас стои някакъв човек, който е неогледен, който не е добре, просто няма да му повярвате. So I will do my best to honor this body, to honor this intelligence, and to honor the life I have. Така че аз ще направя всичко възможно, за да окажа чест на моето тяло, на моя дух, на всичко, което имам. To be the best I know how to be in spirit, mind, body, emotion, so I can do God's work to its best. За да бъда най-добра, аз трябва да се погрижа за моето здраве, моят дух, моите емоции, за да служа най-добре на Господ. Then next on my list is my husband. Следващия в моя списък е моя съпруг. He's my soulmate.
Той е мой душеприказчик, той е моето второ аз. I'm journeying in this life with him and him with me. I'll do anything to make him happy. Аз пътувам из този живот с него и той е с мен и ще направя всичко, за да бъде той щастлив. He likes when I say that. Той много харесва да ме чува така да говоря. And then next to the list come our children. Следващите в списъка са нашите деца. When they were very young, they were above my husband because we both agreed to bring him into this planet. They're our responsibility. But now they're grown up. They're all adults. Когато бяха мънички, беше друго, защото ние ги създадохме и ги доведохме на тази планета, но сега вече нещата са различни, те пораснаха. So children came down one, husband came up one. Така че децата имаха една височина, а в съзнанието ми съпругът ми има друга. But they're always there. We're always aware of how they're going, their life. We're always there to mentor them and support them in every way. Но те винаги са там, ние винаги се грижим и се интересуваме къде са те, какво правят и винаги им оказваме нашата подкрепа. 31, 32 and 39. Обаче те са на 31, 32, 39 години вече, нека да се грижат сами за себе. And then comes the rest of the family. That means you too. След това на следващото място е останалата фамилия, това включва и вас. It's all my relatives and extended family, Моите and роднини, you're part of the далечни. group. Вие също сте част от групата. Remember that statement we have in our exercises. I will continue to take part in constructive and creative activities. Спомняте ли си едно от упражненията на семинара, че ще участвате в много конструктивни дейности, To make this a better world to live in. за да може този свят да стане по-добър за живеене. So that when we move on, we shall have left behind a better world for those who follow. Така че когато ние се отидем от този свят, ще оставим нещо, което е по-добро за живеене за тези, които ще дойдат след нас. You will consider the whole of humanity as fathers or mothers, brothers or sisters, sons or daughters. Ще разглеждате цялото човечество като бащи, майки, синове, дъщери, деца. We are family. Ние сме едно семейство. And in that way, I value you very much И in every way. за това аз оценявам всички вас по всякакви възможни And начини. then after family comes my pets and my plants. След семейството идват моите любимци, моите растения, моите животинки And Mother Earth. и майката Земя. What is your hierarchy of what's valuable to you look like? Как изглежда вашата лична иерархия на нещата, които считате за ценни за себе си? A lot of times people will ask me, well, why don't you have material possessions there? Много често хората ме питат, защо в този списък нямате материални придобивки. I don't have it there because those are my rewards. Нямам това в списъка, защото те се явяват като награда за мен. For honoring my most important and second most important values, God and myself. За това, че аз ценя двата най-важни приоритета – Господ и аз сама. As long as I value God first and doing the work that I do, До толкова, доколкото аз ценя високо Господ и работата, която върша, and I'm at the best I know how to be, and I deliver, и аз знам кое е най-добро за мен и как да се представя най-добре, за да го предам, then I'll always have a lot of work. аз винаги имам много работа. And that's where the rewards come. И оттам идва възнаграждението. What's your hierarchy looking like? Каква е вашата иерархия? Because whatever it is that you desire Дали това е всичко, което желаете and that you want to create for yourself in life, и искате да създадете за себе си в живота, you can. и можете да го направите. Just be clear about what you want. Просто нека да бъдете наясно какво точно желаете. Be persistent about pursuing it. И бъдете последователни, преследвайки това. Do so in the most positive of ways, Постигайте го по всякакви възможни начини. with beliefs that will uphold and support you congruently along the С way. едни убеждения, една вяра, които ще ви подкрепят и ще ви съпътстват по целия този път. And back it up with your behaviors. И освен това, подкрепете тези неща с вашето поведение, с вашето държание. And your entire life would get better and better and И вашия живот ще става все по-добър, все по-добър и better. Louder, better, better and
По-добър, по-добър и най-добър. Because the one thing I know for sure, and I think you do too, is that you deserve to have it all. Защото това, в което съм абсолютно сигурна, е, че вие заслужавате да имате всичко. And with a SILVA method, you will come to learn how to create the life И с of your метода design. СИЛВА вие ще се научите по какъв начин да създадете за себе си живот, който ви искате. Живот по свой дизайн. We are here to serve you. Ние сме тук, за да ви услужим. Thank you. Благодаря ви. Thank you. Thank you. Скъпи приятели, днес в предаването Пътят ви срещнах с Лаура Силва, която гостува в България по случай 50 годишнината от създаването на Методът СИЛВА, който е дело на нейният баща Хосе. Очаквам ви и следващата седмица. Останете с програмата на TV1.